Това е кратка инструкция за създаване на артикули в бек-офиса. Когато влезнете в aurora.web.eu, от лявата страна в менюто намерете артикули. Най-горе, най-вдясно има бутон Нов артикул. Едно от задължителните полета е име на артикула. Друго задължително поле е артикулната група, като ако я нямате създадена предварително, от плюс бутона може да създадете нова артикулна група, в която да влезе този артикул. Конкретно тук имам създадена закуски. Тип на артикула хранителен или нехранителен, в зависимост от това какъв вид е, и продажна цена, за която ще бъде продаван. Това е цената с ДДС. 6 лева. Ако стоката се продава на бройка, мерната единица тук горе е брой. Ако се продава на килограми, избирате различна мерна единица. Записвайки, вече е създадена този артикул. Ще отида на групи закуски. Ето, баница с сирене, току-що създаден артикул се отваря. Горе имат няколко бара, които всеки един от тези барове дава определени възможности. На баркод този артикул може да се продава с баркод, четец на касовото място. Тук се задава новия баркод. Модификатор. Това е нещо, което променя и предлага нови артикули, когато използвате терминали на самообслужване. Доставчик е този, който е доставил стоката. Меню. Това е когато този артикул е съставна част от определено меню или вътре в него има няколко вида артикули. Може да създадете артикул бургер с кола и тук да въведете реално бургер и кола. Параметри по обект. Това дава възможност, ако имате няколко обекта, този артикул в единия обект да се продава на една цена, в другия обект да се продава на различна цена. Дава възможност както да има продажната цена е винаги с ДДС, може и да не е активен за някои от другите обекти. И така. Създаваме един по един артикулите си. За бързо създаване на артикули в група може да използвате бутона клониране. Той създава идентичен на този, който е направен вече, като може да го бъде различен артикул за различна цена. Така вече имаме круасан, ето го, който беше на 2 лева, и круасан с масло в същата група, същата данъчна група с различна цена. Така трябва да създадете цялата си база с артикули. Ако желаете да модифицирате някой, да преработите, може да коригирате всяко едно нещо. Може да е от баница с спанак да стане баница, от баница с сирене да стане баница с спанак. Артикулните групи, към които прикачаме всеки един от тези артикули, които създадем, са в долния бар, артикулни групи. Тук може да ги модифицирате с двоен клик върху групата или да създадете нова, като натиснете горе дясно бутона. Успех със създаването на артикули!